Международния календар на 24 декември е отбелязан празника Бъдни вечер. В полунощ настъпва Коледа. По домовете тръгват коледарските дружини, а църквата възпява рождението на Спасителя Исус Христос. Рождество Христово е един от най-големите християнски празници. Чрез него християните отбелязват раждането на Сина Божий Исус Христос. Според Евангелието на Лука, малко преди раждането на Исус, Дева Мария и Йосиф тръгнали от Назарет към Витлеем. Този преход се наложил заради издадената от императора заповед за преброяване на населението. Всеки трябвало да се запише там, откъдето е родът му, а Йосиф бил родом от Витлеем. Мария и Йосиф не могли да намерят място в страноприемницата и били принудени да се подслонят в една пещера извън града, където пастирите затваряли овцете. В мига на Рождеството в небето пламнала необикновена светлина. Явил се ангел, който съобщил на намиращите се наблизо пастири, че на света е дошъл Спасителят. Витлеемските пастири били и първите хора, които се поклонили на Бога Син. Младенецът Исус почели и трима източни царе, доведени в Витлеем от изгрялата над мястото на събитието звезда. Христос!
Ето, благовестя ви голяма радост, която ще бъде за всички човеци, защото днес ви се роди в града Давидов Спасител, който е Христос Господ. Добра среща, уважаеми зрители! Празникът Коледа продължава 3 дни, като в народния календар се пречества от празника Бъдни вечер. Бъдни вечер е вечерта на будуването и на очакването на Исусовото рождение. В този брой на Да сме живи, да сме здрави ще говорим и за Бъдни вечер, и за самата Коледа. Останете с нас, научете повече за коледните традиции. За Бъдни вечер народните наименования са наистина много. Някои от тях доста интересни. Суха Коледа, Крачун, Малка Коледа, Мали Божич, Неятка. Бъдни вечер се празнува на 24 декември, а трите дни на Коледа са 25, 26 и 27 декември. Денят на Бъдни вечер преминава в приготвяне на празничната трапеза, а в полунощ започва посрещането на коледарските дружини. Ето как празнуват Бъдни вечер и Коледа в хисарското село Кръстевич. Добро утро! Много рано сте пощали да шетате! Рано, хич не е рано! И забравили, че тази вечер е Бъдни вечер и че това е един от най-хубавите семейни празници. Цялото ни семейство трябва да се събере около богата трапеза. Ама за да е богата, колко работа ни чака. Пък и дечицата трябваше да са станали вече да помагат. Ами ти като излезе толкова рано, къде беше? Аз бях при животните. Погледах ги, една овца е близнила, едно бяло агънце, и едно черно, и то мъжко. На този ден да ти се родят близнаци, значи и на берекет. Няма какво повече. Добро утро! Как сте? Добре сме, днес е голям празник и идваме да ни кажете какво трябва да правим, за да свършим работа по-навреме. И сега, тебе ще те пратим в гората, да отсечеш едно дъбово дърво, за да го направим на Бъдник. Ще го донесеш тук, ще го подготвим и ще го направим. Взимаш острата брада, с нея ще трябва да се отсече дърво. Добре. За да може да стане хубаво, така. Добре, тате. Отивам да взема ямурлука и тръгвам, защото снега е до вратата. Отивай. Тате, докато бати отиде в гората, аз ще отида да чиста кошарата и ако ти потребвам нещо, повикай. Отивай се, ти хубаво чистиш. Отивай. Така. Добро утро, мамо! Добро утро, тате! Добро утро! Добре сте дошли. Добро утро, снахи! Снахи, мили работливи! Много работа ни чака. Слагайте пристилките, запретнете ръкавите. Бъдни вечер вече иде. Бог в сърцата ни да бъде. Гергана и Боряна, вие вземете от онова новото брашно, хубавото, пресейте го. Знаете как? А пък, Божана, ти помети по къщата. Добре, хайде, ще хайде, се заемаме с работа. Добро утро, мамо! Добро утро, тате! Как сте се стигнали хубави ме булки на такова момичета? Знаете ли, за вас днес задачата е да вземете бялото котле, ето аз ще ви го дам, и да отидете на извора, да донесете мълчаната вода, да умесим с нея бели пити и почетем млада Бога. Хайде! Добре, мамо! Хайде! Хайде, отивам от кладица! Захващайте се за работа, че тя нас чака. Господи, трябва да варим, богата трапеза да редим. Мари доне, пела доне, като ме те твори, не найде ли бяла доне, моя меден кавал. Хайде да четем брашното. За хубави питите и баниците. Невести, и като пресеете брашното и умесите хлябовете, баба ви тази сутрин рано е станала, запалила е пеща,
Готова е, аз се проверих. Да. Можете да ги слагате да се пекат. Добре. Така. Ще направим всичко. Ето, тате, донесат дървото за бъдника. Добре, сега сиреш. Кажи какво трябва да го направим. Добре, сире, сега ще му издълбаеш една дупка тук. Ще му сложим восък, ще му сложим дървено масло и ще му сложим тамян. После му сложиш една тапичка. И да го сложим в огъня, ще махнем там. Добре, тате, аз ще го направя. Айде, прави го. Айде, како? Ето, носим кличко. Айде, дамо, подкладим, че дамо, ние няма време. До тук не сме говорили. Айде, ще стане много хубава пита. Не беше. Айде да я занесем. Бабо, а защо ти каза, че трябва само постни ястия да се готват? Да, така е. Днес е последен ден от коледните пости и на трапезата трябва да има всичко онова, което ражда земята. Затова трябва да се постни. Бабо, бабо! Да! А ти защо каза само Госби 9 дни да приготвим? О, да, така е по традиция. Готвят се 7, 9 или 12 ястия. 7 за това, защото дните на седмицата са 7. 9 за това, защото майките 9 месеца носят рожбите си. И 12, защото месеците в годината са толкова. Разбрахте ли? Разбрахме, да. Мамо, пакаките ще ходят на Мигдана и аз искам да са с тях. Отивай, отивай, но да наглеждаш каките, някой ерген да не открадне някой. Добре, мамо. Добре, тате. Да се стоя. Добре. То днес за вас не можем да ви дадем да приготвяте ястия, защото ви предстои женитба, ще напуснете къщата, но берекета от къщата не трябва да излиза. Хайде, отивайте. Аз ще напълних ястите на кравите и на воловите прибрала. Нека те да разберат, че днес е бъдни вечер. Ще разберат. Щом ти се грижи за тях, ясно е, че ще се добре. А пък аз тази направих бъдничка. Ето, виж, ти го харесаш ли как съм го направила? Много хубаво си го направила. Браво. Ето, браво, Силия. Слагай го на камината. Слагай го на камината. Да. Тя там камината. Мамо, прибрахме се от Мигдана. Ето, така, Марийка, така, Калинка. Мамо, ела да ти кажа нещо. Какво има? Така Калина говори с бати Петър. Така? Тихичко си говориха. Да. Само чух си как ти знае. Добре де? Ще видим това добре какво ще е. Ще видим. Добре. Кръбаите и хляба е готов и ги служихме да се пикат вече. А, така не вести, шетете. Да, хубаво. Може така. Че сляба, който ще едем тая вечер, ще благославим Бога, ще бъдем на бъдни вечер весели, щастливи и всичко да е добре. Хлябът се готви за малко дете, за семейство, за всичко. Без хляб няма живот. Има ли хляб, има добруване. Трябва и трохите да се не газат. Хляба не се хвърля. Когато... Какво? Мамо, ти разказваш една приказка за хляба, бе. Друга. Когато бяхме малки, ни я казваше, много беше интересно. Помни се, бабо да я прочетеш, да я кажеш малко. Ами аз не мога да си я спомня. Нека да я каже невясата, за да разбират всички, че никой не е по-голям от хляба. Добре, ще я разкажа. Елате, деца, да ви я разкажа. Елате при мен. Вървяла по пътя голяма сватба. Изведнъж смок и присятал пътя. Не, мама! Молили го хората и с добро и с зло, но той не помръдва. Но ето го, иди хляба. Щом го видял смокът, избягал в дън земя. Очудили си хората и попитали хляба. Как може да изпъдиш смока? А хлябът отговорил. Аз съм голям и силен, защото когато ме хвърлят в земята, 6 месеца лежа и трая. После ме режат и връзват. А когато ме притисне зиканята, да ме бели и ситни, аз пак си трая. После ме водят на воденица. В камъните ме мелят, с вода ме месят, на огън ме пекат, а аз
Се си трая. На никому нищо не говоря. Разбрахте ли, деца? Да. Защо е толкова силен хляба? Разбрахме, дядо. Разбрахме. Ето, ай, да имаме, това не е просто хляб. Това е цяла картина. Ето тук са житните класове. Тук пък е хармана. Това пък е слънцето. А това кошарата с овцете. Тук пък е бъчвата с виното. Тук е скрит целият трудов живот на хората. Невясто, я викай невестите да наредат суфрата. Тя ще събере всички. И тея, които не са дошле, и тея, които са тука. Нека вечерята бъде на време. Та така на време да озреят житата. Би то дъщерята и зетя се бавят още, ама те са далеки. Хайде, невести, да подредим всичко това, което ме набавихме днес. Така, слагайте всичко на софрата. Ето, аз носи орехите. А, така. Ето и сърните. Сърните. И постните сърнички. Много сте работи. Ето и тиквата. Дъще, ами на софрата нямаме ракия, сушените плодове. Ето ракията и ракията, ето. Донасяме. Браво, здраве. Всичко вече е тука. Да, само останаха да дойдат. Ето как е. Добър вечер! Добър вечер, тате! Добър вечер, бабо! Радваме се, че ще бъдем заедно. Добре сте дошли, закъснявате. Така е, вие сте на страна, далечи сте. И голяма партина, много сняг. Докато Иван направи да ми пътека да минем, пък и детето се разплака, докато го обрем. А мамо, трябваше да поздравим и другите мама и тате. И те са ни родители. То много пораснало, я така. Колко голямо издаване. Дай да видим ние бебето, при нас ще дойде бебето. Айде, айде. Еми, много се радваме, че тая вечер всички ще бъдем заедно на този светъл празник Рождество Христово. Така е, и така трябва да бъде. Така трябва да бъде. Всичките да сме заедно, да сме единни. Да запалим бъдника вече. Да запалим. Хайде. Хайде, давай да запалим бъдника. Вече всички сме се събрали. Чакай, че е толкова да го събличем. Айде, колкото изкрива бъдника, толкова животни в двора. Теленца, праценца, агънца и деца. Много деца да има, да се напълне още повече къщата. Дай Боже! Така, най-важното да не забравим и да се помолим на Бога, кесиите да са пълни, както моята кесия е пълна. Ето да. Така и до година да бъде пълна и моите, и бащи, и всичките да са живи и здрави. Мамо, хайде ела сега да прикадиш суфрата ти. Нека има здрави всяка къща. Нека да има радост, да има плодородие, да не забикаля дядо Господ да бъде милостив, да не ни чукат градушки и да няма наводнение. Нека има хляб за хей този български народ. Нека да има мир по земята, да нема разплакани майки и черни кърпи. Точно така. Амин да бъде. Амин. Амин. Сега да кажем и молитвата. Невясто, сега пък ти кажи молитвата. Хайде. Отче наш, ти който си на небеса, да се свети твоето име, да бъде твоята воля, да дойде твоето царство, както на небето, тъй и на земята. Амин. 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 Невести, дъще, я припнете да прикадите в двора и в обора. Хайде набързичко идете, че вече сме готови за трапезата. Хайде, прикадете и там, да има здраве и берекет. Сега, хайде ние да вдигнем питката на високо. Та така високи да растат житата, царевицата, слънчогледа. Благославяйте, деца! Благославяйте! Бог да ни помага всичко да се ражда, да сме здрави. Да се ражда жито в изобилие, да са пълни хамбарите. Дай Боже, класовете да станат като лъжици, а зърната... Ражда грозде, ечемик и царевица!
да се множат агнета, кози и крави. Дядо Божи, ела ни на гости, да вечеряме заедно. Хайде, деца! Здраве, до година, пак да сме заедно, да сме здрави, голям великет да имаме. И дядо Божи, да ни помогне. Хайде, деца, сядайте на трапезата и никой да не става. Да могат да лежат квачките, да излюпат пилинца. Може да стане само баща ви, и той не кърви приведен. Така да се приведат и житата. Така, сега да разчупим питката с късметите. В нея има много дрянови пъпки. Има паричка, има и жълтичка. Сега да видим на кой какво ще се падне. Кой какъв мото му е късмета? Първото парче се оставя на иконата. Айди, бабо. Второто парченце е за дома, за къщата. А другото е на най-възрастния член на нашето семейство. Заповядай, мамо, да си жива и здрава. Така, следващото на стопанина. Трябва, да. И да го храниш. Искаш ли? Така, айде сега. Невясто, а на мен се паднаха 6 пъпки. О, мамо, знаеш ли какво е това? Ами, да си жива и здрава, това са внучетата, ще помагаш да ги гледаме. Ще ги гледаме. Да. На мен се падна парата. Ето, и тая година няма да си без пари, пак няма, ще си богати. Има ли мен... за мен, ще има и за вас. На мен пък жълтицата се падна. Ха, то се знае, зет като мед. А на мен се паднаха 2 пъпки. Чедо, твоята невяста може и да близни. Дай Боже! Мамо, на мен ми се паднаха 3 пъпки. 3 пъпки означават головите и колата. Ма ти и без друго си ги впрягаш. На мен път се паднаха 4 пъпки. А, ти пък ще помагаш да прибираме слънчогледа и царевиците. Е, мамо, в моето парче само 1 пъпка. Ти тая година можеш да имаш още 1 дете. Сега... Софрата ще остане така. Ще вземем само сламата, за да съберем трохите, които ще хвърлим при животните. Както са много тези трохи тази вечер, така да се множат животните. Както ни е богата трапезата тази вечер, така да е и до година. Всички да сме живи и здрави. Тази вечер, деца, е най-светлата и най-дългата. Тази вечер се е родил Спасителят на човечеството. Това е нощта на семейството, когато всички си честитят настъпването на новия по-добър живот. Дано да е така! Добър вечер, домакини! Ние ви носим блага вест. Светъл празник е настанал. Днес родил се Бог. Събрахме се, млади момци, млади момци, коледари, де рано ранихме, де късно къснихме, де високо викнахме, де песен запяхме. Стани ни не, Господине, отвори ни чимшир порти, ке ти ни да добри гости, доле дари. Браво на тие булки работни. Хайде, толкова. Хайде, Игнаци, да тръгваме, че много къщи ни чакат, много радост трябва да занесем. Айде, стопани, довиждане и сполай ви! Довиждане, довиждане! До година, до Амина! Айде, довиждане! Честита Коледа! Честито Рождество Христово! Как издирахте материала за това представянето? Ами всички наши близки, които празнуват на този ден, всеки каза по нещо, нещо прочетахме, това, което нашите предшественици са правили. И така, съвкупност, направихме един хубав обичай, който показахме пред зрителите. Преди всичко, човек трябва в сърцето си да има тази тръпка и това българско, което показваме. Всичко това в този обичай е много българско, много искрено, много човешко. Така трябва всички да постъпват. Това е
най-важното за днешния ни живот. Какви са основните обреди на Бъдни вечер? Ами това е бъдника, който се ходи в гората традиционно да се отсече дърво, да се сложи в камината да гори, слага му се дървено масло, тамян и восък, за да може като гори той тамян да има аромат. А другото е ходенето на извора за мълчаната вода, с която се замесват питите и постните ястия. Това е традиционното. И питката с късметите. Питката с късметите, която видяхте всички получи по парченце, имаше дрянови пъпки, имаше паричка, жълтичка и така, на всеки се падна по нещо. Виждам, че сте приобщили деца към вас. Да. Поздравявам ви за това, истински успех. Да, благодаря ви, да. Имаме дечица новото. Колко години е най-маничката? Най-маничката е да 10, една годинка и 10 месеца. Как се казва? Марица. А най-възрастната на колко е? Най-възрастната е на 80 години. Никой не е по-голям от хляба, нали така? Наистина, никой не е по-голям от хляба и хляба е нещо свещено за, било за нашите деди. Трябва да остане за нас и за нашите деца. Как се нарича хляба? Ами този хляб е специално за Коледа. Обреден хляб, коледен хляб. Символите отгоре? Символите слънцето, това е лозата, плодородието, кошарата с овцете. Време е и за нашата загадка. Аз ще ви припомня въпроса, а отговорите ви ще очаквам до края на декември. Крила няма, а лети. Що е то? Отговорите ви на загадката за месец декември очакваме на адрес град Велико Търново, пощенска кутия 27, за да сме живи да сме здрави, както и на телефон 062-62-34-64 или на имейла на предаването da.sme.живи.здрави@abv.bg. Срок за отговор имате до края на януари 2015 година. Именици на 24 декември са кръстените на името на света Евгения. И това са Евгений, Евгений, Евгения. На 25 декември, Рождество Христово, имен ден имат всички, които носят имената Христо, Християн, Християна, Християна, Кристина, Христина. Пожелавам на всички тях хубав празник. А на вас? Скъпи приятели, светли бъднини! Сега с вас се разделяме. Отново ще се видим на 27 декември, когато е Стефанов ден. Довиждане!